Делян Добрев направи решителните стъпки към енергийната независимост на България, като стартира разработването на находищата в Черно море. Като министър договори намаляване на цената на газа с над 20% и премахна посредниците. Той имаше коража да се бори с далаверите в големите енергийни проекти. Приходите от туризъм достигнаха 3 милиарда евро на година. Само за последната половин година Делян Добрев договори 800 милиона лева безвъзмездна помощ за малкия и средния бизнес. По време на първия мандат на ГЕРБ пуснахме в експлоатация магистрала Люлин. Ремонтирахме театъра в Перник и открихме Европейския политехнически университет в града. След земетресението през 2012 правителството не остана безучастно към съдбата на хората и отпусна повече от 30 милиона лева за възстановяване на пострадалите общини. България има нужда от растяща икономика, която ще гарантира високи доходи и висока заетост. Ще запазим ниските данъци като предпоставка за повече инвестиции. Политиката ни за добив на местен газ ще помогне за развитието на металургията и разкриването на нови работни места в региона. Имаме воля да постигнем висок ръст в икономиката. Аз съм Делян Добрев, кандидат за народен представител на ГЕРБ от Перник. Купуването и продаването на гласове е престъпление.